Добър вечер, приятели! Добре дошли в Педал ТВ. Днес в нашите счупващи новини, пляскайте, моля. Ето в чорап. В нашите счупващи новини до Попово, до Пловдив има дупка. И аз кайла за малко. Какво да кажа? Имаме обаждане от зрител от публиката. Ало? Ало? Чувате ли ме? Моля, намалете си хладилника. Сега чувате ли ме? Не. Добре, чао. Имаше грешка. Това не беше свидетел. Не беше съединител. В зоологическата градина родено е малко китче. Хипопотам. Много е тъпо. Търси си нов дом. Пляскай. Ето. Може да спрете да пляскате. Вие гледате Педал ТВ. Ало? Нямаме обаждане на телефона. Това не е телефон. Затова нямаме обаждане на телефона. Чакай, че набирам. Китай ви звънят. О! Какво правите, господин от Китай? Ала, сароха ли махали? Минава самолет тихо. Ало, господин Китай? Ще пляскате ли? Спорт. Бедно дете потъна в локва, дълбока локва. Там са ми чорапите. Бедното дете е отдавено бедно дете, родителите му са тъжни. То не е от изперих дете. Нямаме доказателство. Може да хареса страницата ни във Фейсбук, не знам. Да се регистрира във Фейсбук не струва нищо. Аз съм комбайн. Чакайте тук, имам малко недоразумение. Опасно е. Продължаваме с спорт. Времето. Та-та-та. Днес е от 5 до 7 часа. Благодарим ви. Не, пляскайте. Сега ще се преместим за ексклюзивно интервю с господин Рашид. Той идва от източен Туркиш. В другото ни студио на Педал ТВ. То не е тук. Той е другаде. Сега ще се преместим там. Рекламна пауза. Рибаком, все едно си там. Здравейте! Сере ли се? Обичате да серете? Серете за нас! С бюлетина номер 200 314 4314. Сери всеки ден! Рекламна пауза. Аз ще ви задавам въпроси, ти ще ми отговаряш. С въпроси. Точно така. Първи въпрос. Кога синьото става жълто? Колко е часът? Браво! Това не е верният отговор. Втори въпрос. Кой беше първи въпрос? Колко е часът? Браво! Трети въпрос. Колко е часът? Първи въпрос беше ли? Браво! Вие сте прекрасен водещ. Въпрос номер 5. Защо, когато овцата снесе яйце, то не е кит? Браво в Индия! В Индия нямат яйца. Въпрос номер 14 е въпрос номер 6. Добре. Въпрос номер 7. Знам. Синьо. Не е синьо. Прибор вилицата е. Въпрос номер 7, който всъщност не е последният въпрос. Когато една плочка запълни празно пространство, обкръжи дупка в нея, какво се случва всъщност? Орангутан, акъщ. Колко? Златна мина. Златна мина, да. Да, прав сте тук. Имаме верен отговор. Въпрос номер 8. Мислите ли? Вие сте много тъп. Това е. И с това завършваме днешното предаване. Вие печелите саксийка от нашата икономическо предприятие Стол. Ето това е саксийката. Тук бедни сме. Рекламна пауза. И сега гледате 264 епизод на сериала Чисти мечти.
Какво правиш с моят сапун? Но аз не знаех, че си тук. Имаме извънредни новини. Тън. Господин Турчин. Значи, да ви сипели малко кекс? Искате ли да ни разкажете защо ви миришат краката? Аз ще я знам. Според тях защо? И ни приеме такива армагани. Какви са тези бадемови фабрики? Ето сок пи. Ни лапа и шишето и други ще пият от него. Ще ни споделите ли вашата история? Да. Бересек, бези, сарами. Искате ли да поздравите близки приятели, майка си? Какво ще те правят, защото стъпи? Значи искам да поздравя близки приятели и майка си. Да отидеш в гората, дърво да видиш. Виждал съм я, не се познаваме. Видяхте ли дърво? Познавам го. Имате синдром на тежко обезопасяване. Колко въпроса искате още да ви задам? Следващ. Но ви сте бил много тъп. Какви са следващите ви планове за инвестиция в икономиката на нашата страна? Ще си купя крави и ще ги продавам. Колко очаквате да спечелите? Не още 2 крави. Аз съм. Бенджерге. Последният въпрос, преди да завършим нашето стихотворение. Какво мислите за нашата красива страна? Спаси нинджа, спаси нинджа. Рекламна пауза. Здравейте! Тази година ще гласувам по съвест за 300, падна в стотинката, чакай. За 200, 314, 314 с Хикс. Топ химикал си го взема. А то шапка, тази за децата, да имаш преда да живее.